Здравейте, приятели на канала Сивата коза. Аз съм Веселина. С радост искам да споделя с вас всички тези сапуни, които успях да направя с двете си ръце. Чисти, натурални сапунчета от свинска маз и зехтин са повечето от тях. Именно за това ще става въпрос в днешното видео. Ще заменим олиото с зехтин и ще направим ето тези сапунчета. Маслиново клонче, ангелчета, сърца за любимите хора. Ще отделя секунди само, за да ви покажа ето този сапун. Изглежда на точки, тъй като е с шафран. В гел фазата вече съм сложила ситно смлян шафран. Здобих се и с опаковки за тези сапунчета. Ето. Сапуните са уникални. Вършат много добра работа. Да започваме работа. Ще са ни необходими мас. Свинска, телешка, козя, заешка. Моята е доста смесена, тъй като имах изрезки, всичко притопих. Домашна мас, слой, с каквото разполагате. Натриева основа. Вода, в която ще разтворим натриевата основа. Тук аз направих отвара от невен. Заварих невена, след това го прецедих, изстудих добре течността и тук в тази отвара ще разтварям содата каустик, натриевата основа. Ще ни трябва, миналата рецепта беше с олио, слънчогледово масло, тук ще използвам зехтин, рициново масло. Купувам го от аптеката. По желание отцветители. Днес аз ще ползвам червено и зелено. Също по желание някакъв аромат. Аз имам маракуя. Естествено формички, силиконови формички. Искам да ви покажа какви нови формички се закупих във формата на сърце. 3D силиконови форми се казват. Тук едно ангелче, момиче и момче. И ето такава формичка с маслинки, маслиново клонче. Трябват ни съдове. Ползвам стъкло за разбиване, за разтваряне на содата, за притопяване на маслата. Още ще ни трябва пасатор. И задължително спазвайте техника на безопасност. Натриевата основа е опасна, причинява изгаряния, затова използвайте ръкавици. Използвайте предпазни очила. При разтварянето на основата в водата, излезте на въздух. Набързичко ще продиктувам рецептата. Записвайте. Всичко се измерва в грамове, дори и водата. 500 грама мас, 85 грама зехтин, 15 грама рициново масло, 165 грама вода или отвара и 80 грама сода каустик, натриева основа. Първата стъпка е да измерим водата. Отнемам тарата. 165 грама вода. В моя случай е охладена, ледена, студена отвара от невен.
след което ще отмеря натриевата основа. Трябва да е 80 грама. Ще я отмеря в такава чашка за еднократна употреба, с което веднага ще я изхвърля. Всички мерки трябва да са много точни. Отивам да разтворя содата в водата навън. Получих препоръка от наш абонат за по-добра пенливост на сапуна да сложа захар във водата. Ще се възползвам от съвета. Чайна лъжица захар добавям във водата. След като се разтопи захарта, ще прибавя и содата каустик. Когато захарта се стопи в водата, започвам да наливам натриевата основа. Тук не се надвесваме над разтвора, тъй като спаренията са задушливи от този разтвор. Сменя цвета, дига температурата. Температурата 65 градуса. Приблизително при разтварянето на содата каустик в водата се вдига изключително висока температура, затова слагаме възможно студена вода. Така, изсипах всичката сода. Чашката задължително изхвърляме. Содата се разтвори, температурата е почти 80 градуса върви, така че оставяме този разтвор на натриева основа да започне да се охлажда. Навън е студено, дори прехвърча сняг. Температурата е около минус 2 градуса, така че много бързо ще се охлади. Сега е време да измерим мазнината. Занулявам 500 грама маса. Моята маса е от много видове мазнини. Имах изрезки в фризера, които реших да претопя. Тук има пилешка, ярешка, свинска, телешка. Общо взето всякаква мазнина. Съотношение не мога да кажа, а колкото толкова. Тази маса ще разтопя на водна баня. Сложих я в тенджерка с вода, тъй като е твърда, трябва да стане в течно състояние. Остана да измеря 85 грама зехтин и 15 грама рециново масло. Зехтинчето, независимо какво е, може и да не е екстра вържен, искам да кажа. Така, и 15 грама рециново масло. Рециновото масло също се слага за пяна на сапунчето. В разтопената маса ще прибавя зехтина с рециновото масло, като ще оставя едно пръстче, в което ще разтворя боичката, тъй като тя е от светителя е маслено разтворим. Мен ми се иска да направя два цвята, така че ще си го разделя в две чашки. Тук ще сложа червена, а тук за формичката с маслиновото клонче искам да сложа зелена. Да видим сега резултата. И тъй като ще използвам два цвята и сапунената основа, така наречена, ще разделя на
2 части. Ето колко много боички съм си купила. Сапунчето много ми харесва и като направата му, и като започнахме първите сапуни да ги използваме. Не само за ръце, ние вече се къпим с тях. Те са уникални. А колко пяна, а колко е приятно и колко чисто ти става тялото. Продължаваме нататък. Това са разтопената мазнина и разтопената сода. Температурите им трябва да са еднакви. И най-добрата температура е от 45 до 50 градуса Целзий, както е в момента. Содата изсипваме в мазнината. Така че содата, разтворената сода, изсипваме в мазнината. И започваме да разбъркваме първо с лопатка. След което ще започнем с пасатора. Ще изчакам леко да си промени цвета и включвам пасатора на слаба степен. Малко преди да се получи следа, трябва да прибавим боята и аромата. Потапям пасатора до дъното, за да няма въздух, и започвам лекичко да разбърквам. И при най-малкото сгъстяване трябва да сложим боята и аромата. Бъркането може да отнеме от 5 до 50 минути, но в тази рецепта много бързо се сгъстява сапунената маса. Да, започна да се образува следа. Така че аз ще разделя на 2 части. Следа означава вътре да има шарка, да почне да се сгъстява. Ще отлея малко за зелената боя. Тук ще добавя червената, зелената. Аромат ще сложа и на двете части. Бързаме, за да не се сгъсти. Да, няма да станат силно отцветени. И отблизко да ви покажа какво значи следа. Ето как има вътре шарка. Сапуна се сгъстява много бързо. Наливам по формичките. Стръска. Това е. Оп. Сгъсти се много. Трябва да се работи бързо. Още докато е в течна фаза, трябва много добре да се изтръска сапунчето, за да легне добре във формата. Продават се печати за сапуни за тази повърхност отгоре, но поради липса на такава ще си сложа сега един авторски печат. Това е. Тези сапунчета ще оставим 24 часа на топло, за да стегнат и да могат да се изкарат от формите. След 24 часа вадим сапунчетата от формите. И обърнете внимание на тази красота.
от новите форми. Цвета почти го няма. Много бледо розов, но това не е фатално. Точно като за празника на любовта. Ето го и сапунчето с маслиновото клонче. Тук цвета е леко зеленикав, изключително нежен. Ето ги ангелчетата. Момиченце и момченце. И тъй като в комплекта при отцветителите има ето такава четчица е поставена. Аз ще допълня още едни красоти. Ги оставяме за 4 седмици да се обсушат добре, да озрее сапун, да мине през всички фази и за да е готов за употреба, трябва да са минали 4 седмици. Аз лично сапунчетата ги съхранявам в кашон 1 месец, след което започваме да ги употребяваме. Това е всичко от мен. До нови срещи. Дано съм била полезна. Желая здраве, любов, късмет на всички.